мен. Това е един проект между Българското национално радио и Главната дирекция комуникации на Европейския парламент. Днес от едната страна ще бъде нашия специален гост, диджей Станчо. А от другата страна нашите приятели, които се надявам, че ще успеят в рамките на двата часа, които ще бъдем тук с вас, нарисуват представата си за това какво означава да сме европейски граждани и защо е толкова важно. Нашите приятели от Кюстендил. Какво ще правят те? Ами ще скачат, ама не точно скачане така в нищото. Представяме още едно от уличните изкуства тук, паркурът, зароден във Франция, навлиза ще повече и в нашата страна, защото няма как да бъдем различни. Нали така, момчета? Them 24-inch Kobe's, all black, that's your to see. She give me pussy, that's your seat. Broke nigga, stop begging me, cause that's the shit that I don't need. I'm swerving, I'm driving, ain't got time to be tired. I'm super turned, don't try me. Killing your mind off and fucking your body. Bitch, wanna flick, post with my posse. Got too much shit to worry about gossip. I'm on a bad trip. And I can't seem to find Polly.